Искам само да спомена, че както изглеждаме различно, така сме и различни като партия, като структура и механизъм за работа в партията. Например, ние имаме 3 съпредседатели. Един стои от мен в ляво, Андрей Ковачев, други е Петко Ковачев. Уточнявам, не са роднини, нито единия е брат на другия, нито единия е баща на другия. И нека по-възрастния Ковачев да поговори малко. Добро утро и от мене. Това, което искам да кажа, извън преките ми впечатления от днешния изборен ден в Стара Загора, където аз бях, е да доразвия съвсем накратко тезата за нашата автентичност, защото продължаваме да получаваме някои въпроси за това, кои сме и защо сме. Мога да кажа, че бях приятно изненадан, влизайки в тази зала, когато някои независими експерти ми казаха нещо, което да речем аз и знам, но е хубаво, че вече е видно. Хора, които са направили мониторинг на европейските програми на българските партии за тези избори, са установили, че нашата програма за европейските избори е най-близка до онова, за което пледираме, че се борим, до европейските зелени програми, т.е. за програмите на европейските зелени партии. Докато на другите партии не се разбира точно какво искат, дали са към европейската десница, либерали или други. И смятам, че това е един много добър сигнал, че освен нашите публични изяви било в защита на определени каузи на улицата или в медиите, придобиват видимо изражение и ясна отличителна стойност и в нашите програми. Надявам се нашата програма за... Не се надявам, аз съм сигурен, че нашата програма за националните избори ще бъде също така ясна и добре отличаваща се и ще помогне на тези хора, които днес гласуваха за зелените, да разпознаят не само своите идеи, но да повярват в себе си. Защото целта не е да повярват в нас, тук присъстващите или активистите на зелените, а да повярват, че те заедно могат с нас и с всички останали, които искат, разбира се, да се преборят с тази лъжа, която властва в българския политически живот след промените. За съжаление, трябва да кажа, че извън автентичността, за съжаление на някои, за нас не, разбира се, ние ще продължим да бъдем и безкомпромисни и да наричаме нещата с истинските им имена и така както сме казвали кои хора, които сега си правят корпоративни партии, разрушават рила, или как и кои правителствени чиновници уреждат свои хора с замени или с територии по Черноморското крайбрежие, така ще продължи и нататък и ще продължим да се борим за тези неща чрез промяната и чрез предложение за промяна в законодателството, а не само чрез активности по, както каза и Андрей, да продължим онези наши граждански активности. Но това, което е важно, пак ще повторя, е гражданите, които търсят промяната, да повярват в себе си. Идеите, които те предлагат, аз и днес в Стара Загора чух някои много хубави идеи, които определено ще заемем или ще купим от гражданите, от които ги чух. Всички, които имат добри идеи, е добре да си повярват, че те могат да се случат само с такава активност. Едни такива идеи, които интересно чух тук преди нас само от една партия да говори в контекста на европейските избори, по-точно ги чух от господин Доган, е въпроса за автентичната енергийна политика, която ние защитаваме. Това е един много тежък сектор и знам, че ако ние не бяхме казали ясно нещата за нашето отношение към атомната енергетика или към замърсяващите други
конвенционални енергийни източници, може би повече хора щяха да гласуват за нас. Но това не означава, че заради конкретната конюнктура в момента ние ще изменим на нашите идеи, на нашите предложения, защото истината е, че националните интереси в контекста на европейската енергийна политика и изобщо на идеята за обединена Европа би трябвало да минат именно през разбирането, че не може в Брюксел да се прави политика всяка държава за себе си. Тези, които аз чух от почти всички присъстващи преди нас на тази маса. Единственият начин да се решат кризите, да не говорим за компенсации на някакви газови или други кризи, още повече едва ли точно Брюксел трябва да ни компенсира за това, е да се преборим заедно с други страни, с страни като от нашия калибър, имам предвид Австрия, Дания, Холандия, Португалия, Испания, да се преборим за това общата европейска политика да е в сектора на енергетиката да бъде достатъчно насочена към използване на ресурсите на място, да повиши ефективността и по възможност максимално бързо в обозримия срок в следващите 30 до 40 години Европа като цяло да спре да зависи от несигурни доставчици като Русия или като други страни, за които се споменава като бъдещи доставчици, например на газ. Така че ето една теза, която колкото и да е непопулярна сред хората, ние ще се опитаме да ги убедим, че е по-добрата и че работи както за българския национален интерес, така и за общият интерес на цяла Европа. Благодаря ви.